Разговорът с господин Нетко винаги е преди и след записани. Здравейте и добре дошли, господин Нетков. Добре заварили, господин Керев. Честита нова година, както се казва. Да предупредим аудиторията, че ни очаква една дълбоко замисляща ни 24-та година. Моята прогноза поне е такава. А на вас да пожелая, ако и тази година не ви се сбъдне американската мечта, има опасност никога да не се сбъдне, не поради ваша причина. Много. Сега ще попитате защо. Ами да. Не се е избъднало още, нали? Нямате виза. Не се е избъднало, нали? не се ме пуснали там. Предполагам, че се обърнете. И то заради вас, знаете, добре. Да, да, естествено, поемам цялата отговорност. И предполагам, че сте останали изненадан. Знам, че следите Холивуд. Още си получавате авторски права, знам, от някои продукции тамошни. Без виза и то. Така е. Предполагам, че сте останали малко изненадан кой обра наградите на Златния глобус. Опа! Усещате ли на къде тикам нещата? Аз лично останах много изненадан и много замислен. И си казвам, не стига, че е високосна 24-та, но това, което направиха с наградите Златния глобус, поне за мен това са едни от много смислените награди, за разлика от всички останали, mm-hmm. които вече са доста политкоректни. Mm-hmm. Все пак глобуса, нали, статуетката, глобуса е метафората на света. И останах изненадан и се запитах как така някой даде бюджет 100 милиона долара да финансира пълнометражна за киносалоните, господин Керев, картина Опенхаймер. Откъде се сетиха за него? 3-часова продукция. Че и малко отгоре. И малко отгоре. А както знаеме, всяко не... и то от холивудска компания. А както знаеме, когато Холивуд предприеми подобна стъпка, на всичкото отгоре, може би познавате и режисьора, това не е случайен човек. За ваше щастие не го познавам, защото ако го познавах, щях да ви задам много по-сериозния въпрос. Кой му сложи в главата идеята да направи точно това и точно сега? Ами, все някой от тия, дето дадоха 100 милиона. 100 милиона бюджет отдавна няма. Дори в холивудската. Да. Защо обаче Опенхаймер? Какво е посланието? След като го изгледах, останах с впечатлението, че досега ние, поне в наши предавания, сме твърдели, че света не се е самоунищожил до този момент напълно, поради човешката глупост, благодарение на наличието на атомната бомба. Казвали сте го неведнъж. Да, и вие сте се съгласявали. Нали, въздържащия ефект. Само, че начинът, по който беше разказана историята на този, според мен, е, ще да кажа, феноменален физик. Само, че нали, вече думата феномен е прехвърлена в новоговора, само за политици се отнася. Нали, не можем... и то философи го твърдат това нещо, не можем да го наречем феноменален. Погрешно наречен бащата на атомната бомба. Бащите на атомната бомба са много. И то, като се започне още от майка Кюри, нали, това, но това е човекът, който е съумял да сбъдне американската мечта. Да... Това е човекът, който е съумял да сбъдне, който не е лишен, самата му биография, начина по който е разказан, не е лишен от забележителна научна мисъл. Но след като изгледах това,
Стигнах до извода, че не дейте да съжаляете, господин Керев, ако не ви се сбъдне американската мечта. Аз вече имам ново определение за нея. Истинската американска мечта е несбъдналата се американска мечта. Вижте. Защото появата на този филм в този момент сега, когато ако споменем двама руски, не съветски автори, често ги споменаваме, би могло да кажем, че ако до началото на 20 век е нашата рубрика «Мръсните тайни на 20 век», затова започнах така малко по-отстрани, защото става въпрос пак за някоя мръсна тайна, която до някъде разголва тази продукция, за която говорихме. Ако до началото на 20 век света живееше по Достоевски, целият свят, вселявахме в душите си човешки бесовете, всичките, всевъзможните бесове, в началото на 20 век света заживя по Толстой. По въпроса войната или мирът. Целият 20 век е подчинен в търсенето на отговор на този въпрос. Колко наивна е била заблудата сред физиците, хората на науката, в проекта, забележете, Тринити, сетих се като видях, сега се появих така, това не е след атомен взрив, нали, картината. Имаше нещо подобаващо, имаше нещо подобаващо на матрицата, по-подходящо беше преди. Да. Защо? Проектът за атомната бомба на американците, той е наречен проектът Манхатън, не защото се е състоял в Манхатън, защото там е родена идеята и там е бил главният политически офис в реалния Манхатън, но иначе това е прословутия Лос Аламос. Проектът е наречен Тринити. Светата Троица. Бог обича Троицата. Какво казва Опенхаймер, когато се сбъдва американската мечта или ядрената гъба, за съжаление, но си е било мечта, Опенхаймер казва: аз съм смъртта, разрушителят на всички светове. Опенхаймер, този човек, сбъднал тази мечта, се превръща в най-нещастния човек, докато е жив, след сбъдването на мечтата. Физиците, всичките ръководени от негови физици, тайно са се надявали, че физиката, самата физика, няма да им позволи да открият това нещо. Тая света троица. Тринити. Апропо, защо Тринити? Може би Тринити коледж, Нютон, ябълката. Ако трябва да говорим за бащите на сбъдналата се американска мечта. Тринити коледж, най-големият от 30-те кембриджски колежа. Или може би главната героиня в Матрицата. Как се казва? Тринити. Тринити. Случайно, ли? Да. На мен никога не би ми дошло това нещо. Нилс Бор, един от истинските бащи на квантовата физика, предупреждава: света не е готов за атомната бомба. Дюремант, има този известен швейцарски мислител, автор на това, има една знаменита пиеса «Физици». Комедийна, малко трагикомедийна, в която казва: когато взривиха атомната бомба в света, се оказа, че има твърдо малко мислещи хора. То не, че сега има твърде много мислещи точно хора. Така. Точно така. Затова предупреждавам нашата публика, мислеща публика, че и предстои много тежък размисъл през тази 24-та година.
Защото начина по който за да мине през цензурата или тяхното министерство на истината в щатите филма, за да бъде пуснат, той трябва все пак да има някакво послание. Моят прочит беше, че защото цялата интрига се върти около това, трябва ли да се употреби това откритие. Те започват да ражда се американската мечта, защо? Да победи нацизма, да победи злодея в бункера в Берлин. Нали така? Само, че той слага край на живота си преди да бъде реализиран опита успешния. И тогава физиците казват, няма смисъл. Отървахме се от това, което би могло да се случи. Тогава политиците казват, не бъркате. И разпореждат провеждането на опита. Защото казват, ние трябва да притежаваме бомбата. Притежавайки тази бомба, в света повече никога няма да има войни. И както виждаме и днеска, изобщо не се е случвало от 40-ти, от това над Хирошима и Нагазаки, нито една война не се е случвало. Всичкото е военни конфликт. Не дейте така, защото по-младите зрители ще повярват. Всичкото е специални военни операции. Да. А, да. Да. Нали, особено Виетнам. Виетнам е най-голямата специална военна операция. Да, преди това е Южна Корея и така нататък. Сегашните са много дребни. Нали, сега не е с това. Дребни, каква заблуда, каква заблуда да кажеш, като сътвориш злото, а то точно това е смисъла на бомбата. Материализиране на злото в едно оръжие за масово унищожаване. Вие да не пишете нова книга? Не, ще се опитам да напиша предговор към следващата ваша книга. Ако приемете. Приемам. Защото пак казваме, много мислене ни чака. И какво ще ни се случи, никой не може да каже на всичко отгоре вискосна година. Всякакви оптимизми за този свят и бъдещето на този свят на базата на някаква сбъднала се американска, руска, китайска... Българите отдавна не мечтаем и ние поне сме щастливи от тази страна. Освен това, ние това сме на страните на печелившите. Ще участваме на победоносния парад на Червения площад, естествено на победителите във войната, притежателите на този тип играчки. Какво казва Опенхаймер, когато се случва това нещо? Някои се смееха от радост, че са успели. Други плачеха. Повечето обаче мълчаха. Мислещите хора малко. Повечето мълчаха. И всеки път, когато господин Керев се хванат философите да пишат новия речника по новоговор за политиците, сме забелязали, поне от Оруел ни го е казал право куме в очи, сме забелязали как все повече започваме да мълчим. Днес човечеството се събира не за да поговори, а за да помълчат. Или мълчанието като последно убежище за свободата. До този етап сме се докарали, защото там, чрез тази картина, ни предупреждават, че не е изключено употребата в днешно време отново на този вид оръжие, на трините. Но вие много добре знаете, че употребата на такъв вид оръжие означава само едно. Край, финал на цивилизацията. За сега говорим за частична употреба. Тя е можела и тогава. Все пак да не забравяме
коя, е била, ли в коя е била най-голямата тревога на колектива, на физиците. Те не са били сигурни дали няма да се взриви цялата планета. От опит да се получи онази верижна реакция, нали, дори отиват при Айнщайн. Както знаеме, Опенхаймер отива при Айнщайн. Той му е един от любимците. И споделя опасенията си. Той казва, аз не участвам в това нещо. Той отива при този човек, който открива квантовата физика, квантовото моделиране, но никога не влиза в квантовия свят Айнщайн. Нали? Приютен в Принстън. Забележи, един от, мисля, че председателя на настоятелството на Принстънския университет в последствие е, който възлага на Опенхаймер проекта, е нито физик, той е без дори образование. Той е един продавач на обувки. Много успешен. Но е председател на настоятелство, получил адмиралски чин и отговаряш от председателстваш комитета за създаване и използване на атомната бомба. При президент, който е преквалифициран от американската демокрация, сбъдваща американските мечти, от продавач на дамско бельо в президент на Съединените американски щати. Луис Штраус е този въпросният председател на комисията. Хлопва вратата на учените с тревогите им, какво ще се случи, казва, вие бяхте до тук учени. Сега ние политиците решаваме какво ще правим. Все пак Труман, продавача на дамско бельо, приема Опенхаймер в овалния кабинет. След като Опенхаймер се появява като мъж на годината на корицата на Таймс. И го посреща във филма, е така обизвам. Как се чувства най-известният човек за света? И Опенхаймер му казва, с окървавени ръце. Президентът вади кърпичката и му я подава. И казва, не вие решавахте дали да пуснем, да се употреби бомбата. Аз взех това решение. Ние политиците вземаме това решение. Затова много често, особено когато започне война, се надига дуалистичната представа за търговията с оръжие. Особено, нали, сега, която засегна и нас, българите. Чух, че бил останал само един неизнесен български патрон, произведен за фронтовите. Те вече много станаха. Но има едно правило, според мен, в етиката, в глобалната етика. Производителът на оръжие не е виновен за случващото си, а който е разпоредил неговата употреба. Няма значение дали става въпрос за обикновен пистолет или подобно тринити. Защо се опасявам, господин Керев, че този филм е предупреждение за нещо лошо, че то може да се случи? Често сме говорили и сме правили цяла поредица за новия световен ред. Нов световен ред се появява нуждата от нов световен ред. Кога? Винаги след голяма унищожителна, почти самоунищожителна война на планетата. Но световен ред не се появява от резултат на някакви преговори. Преговорите, няма война, която да не може да бъде избегната. И въпреки това, откакто съществува сътворение от Твореца свят и човекът, войната е основното занимание, господин Керев, на и то и неговото състояние на човечеството. Много печелищо. Няма война, която да не може да бъде избегната преди нейното
нейното... От Троя до днес, да, сте абсолютно прав. И там легендата, че била Троянската война заради някаква Елена, това е гарнитурата. Това е след купона, където е решено, нали, че ще има война. Е, хубавата Елена става въпрос. Също така, отказът от мирни преговори преди войната е най-красноречивото доказателство, че именно война, колкото се може по-мащабна и всичко, основната й цел е създаването предпоставките на, за нов световен ред. Защо го казвам това? Мирни преговори, които не могат да гарантират поне половин вековно мирно съществуване, са само примирие временно между две войни или продължението на досегашната. Чакайте, не ми ли казвахте вие, че мирен договор за Втората световна война още няма? Няма. Да. Има капитулация. Капитулация, точно така. Няма мирен договор. След вече, когато е опрял ножа до кокала, както се казва, някои се смеят, други плачат, трети мълчат, според цитиран пак Опенхаймер. Нали, след като е станала белята. Тогава се започват разговорите за конструирането на някакъв нов световен ред, който има за задача да преразпредели сферите на влияние на основните играчи. И в същото време да създаде, не може да съществува нов световен ред, без да е част от него нов консенсус за международна сигурност. Дали глобална, която едва ли вече може да се случи, или регионална. Така че това е притеснителното. Та е поява на Тринити в съзнанието на чрез киното, холивудското. 100 милиона влагат, до момента са реализирали 1 милиард печалби. Значи хората отиват. Отиват на кино, в киносалона. Никъде още не е пуснат. Те се питат тревожно какво става. Така както пълнят вашите зали на вашите прожекции. Разбрах, че скоро пак ще имате. Да. Хората отиват, за да търсят отговори. Ето защо, нали, предизвикан тогава екипът на Опенхаймер от търсене на ново познание, в този смисъл сте колеги до някъде, поставя след това въпроса, всяка мечта ли трябва да сбъдваме, ако ще и тя да е американска. Затова не дайте съжалявате. Вече можем да прибавим не само американска, и руска, и китайска, и всякакво. Само ние по-дребнавите народи, които отдавна сме престанали да мислим в относно да попитаме демиурзите на нашата съдба, на по-дребните ни народи, абе, що постъпвате така с нас? Се интересуваме единствено и само как да излъчим феноменалните си представители в новото поколение български политици, които само като им чуем посланията, разбираме, че ни очаква една много тревожна, много предизвикваща размисли 24-та година. Казвате това и ми идва на ум нещо, което малко е еретично, но ще взема да го споделя, пък да става каквото ще. Не ни пускат в Шенген, не ни пускат в Съединените американски щати без визи, не ни пускат тук и таме и си мисля, че това е ръката на провидението, за да ни спаси и предпази. Може и така да се каже, господин Кирев. Гениално. Гениално. Даже така ще започнем предговора към следващата ви книга. Има го това. Мога да продължа и да бъда още по-зловещ. Няма случай, в който и тя е само българска тази поговорка. Който ни е залаял, се е по, нали, куче, което ни е залаяло, се е побесняло. Няма случай, в който някой да е застанал срещу волята на
Да. И да не го е сполетяло. С вас работихме на времето темата за Балканите, като чертожната дъска на... Вие го наричате велик архитект на Вселената, аз му казвам Твореца, нали, като чертожната дъска. И тук е наситена кармата. Това, че наистина, да, Твореца горе се забавлява, особено след опита сега да хакнат неговия личния му лаптоп, разреши с някакъв си изкуствен интелект, така нататък. Той обаче в момента се справя, нали, с въпросния изкуствен интелект. Още е далеч мисълта да се всели само злото в по-Достоевски бесовете в изкуствения интелект. Но мисля, че в момента той е отворил нов файл в лаптопа си, Твореца, където благодарение, след като е изгледал, разбира се, Опенхаймер, защото той не е имал възможност, Твореца има рядката възможност, рядко има възможността да ходят на отчет при него вземащите решението от разни президенти, политици и така нататък. Да знаем, там е отделен ада, отделен е казана, нали? Твореца не се занимава с това нещо. Той се интересува от небесната лаборатория, от небесните канцеларии, от небесното понятие за справедливост и раздава кармата. Насища териториите с определена карма. Тревожното е, че може би след като е изгледал това, с което започнахме, припомнянето на сбъдването на една от американските мечти, е написал драфта, озаглавил го е така: имплозиране на злото. Как наказва човека Конфуций, какво беше казал? Вие бяхте казали. Злото е неизбежно, иначе как щяхте да разберете, че аз съм добрия? Той просто вселява, имплозира това нещо. Много станаха май мефистофиловците, които шетат из някои региони. Ще започнат да си пречат. Ще започнат да си пречат. Но много станахме и тези, които мълчим. Господин Недков, а това мълчание според вас до кога? Никога не е късно да се помълча още малко. Не сте ли забелязали, особено в интимните взаимоотношения, най-голямото удовлетворение след подобен род действия, говоря между автентичните представители на мъжкото и женското начало, най-добрата оценка е когато малко помълчат. Започнат ли да си говорят, вече отива работа към лицемерие. Господин Недков, благодаря ви за това участие. Аз също, господин Керев. И тук Рождеството мина, някъде около Велик ден пак да обсъдиме. До къде сме стигнали с сегашното тринити в главите на нашите феноменални нови божества? Да, сега ме дръпнахте за езика. И ще ви задам още един въпрос. Този феномен има едно име и аз ще ви помоля да го назовете. Най-ценното, най-важното нещо в геополитиката е прилагателното. И някъде, поне по нашите земи, след 2009 година, феномена се нарича тоталната власт на воинстващата посредственост върху мислещите хора. Воинстваща посредственост е толкова зловещо, че спокойно
може да сложи присъдата. Термин роден в овалния кабинет, именно в споровите, трябва или не трябва да употребим тринитито. Господин Нетков, благодаря ви. Също, господин Келев.